Здравейте, приятели! Това е може би шестия или седмия пореден митинг. Осмия, тук ми подсказват. За мир, за неутралитет на България и против този милитаризъм, който се насажда агресивно както от тези, които ни управляват, така и от българските медии, защото наистина вече се води информационна война. Само че не я води Кремъл, води Запада чрез своите медии тук в България. Осмия протестен митинг, но резултати не виждаме. Каква е реакцията на властта? Възприемат ли те нашите виждания? Точно обратното. Какво прави нашия президент Росен Плевнелиев? Той заяви, че няма да отиде на парада на победата в Москва на 9 май. Той заяви, че България вече е направила своя евроатлантически избор и че основните проблеми са санирането, влизането на България в Шенген и други такива маловажни неща, които по никакъв начин не вълнуват основното множество български граждани днес. Защо? Ами защото това правителство, което сега ни управлява, не само смята да удължи тук периода на тези 3-4 американски военни бази, които вече имаме, но иска да настани още 3 натовски бази на българска територия. Във Варна, в София, в Горна Малина, с незнайно какво оръжие, което там ще се съдържа и с незнайно какъв персонал. Тези хора, които ни управляват, не заслужават никакво доверие. С тях не трябва да се преговаря. Времето за разговори с тях изтече. Те трябва да бъдат свалени от власт, да бъдат сменени по пътя на едни нови предсрочни парламентарни избори, за да може да има реална истинска промяна в България. Оставка! Оставка! Сега искат да разкриват досиетата на военното разузнаване. Вече 11 години България е член в НАТО. Това по някакъв начин увеличи ли нашата национална сигурност? Прави ли ни по-сигурни? Точно обратното. Разградиха българската армия, унищожиха я, разградиха службите и сега искат да ни пратят на фронта срещу Русия, на предна линия. И с какво? Ние нямаме с какво да воюваме. Това е нелепо. Тези хора са шизофреници и не трябва повече да им позволяваме те да определят курса на външната политика и на политиката в националната сигурност. Затова ние от Атака инициираме ето в тази сграда от среща в парламента процедура 4-те американски бази да бъдат изгонени от страната и договора с тях, който изтича до година, т.е. с 10 годишна давност, да бъде анулиран. Дали това ще стане, зависи, разбира се, от партиите, които българския народ е изпратил там и дали те ще ни подкрепят. Ако не ни подкрепят, нека да отговарят пред българския народ и това, вярвам, ще стане рано или късно. Защото това членство в НАТО, което е един терористичен военен блок, анахронизъм от студената война, който не трябва повече да съществува, ни прави съучастници в редица престъпления. Прави ни държава окупатор в Афганистан, в Ирак, съучастник на престъпленията срещу Сирия, където България изнасяше и може би продължава да изнася нелегално оръжие за терористите там. И този взрив от тази вечер в Сопот въобще не е случайен. Това е поредният взрив, с който вероятно се прикрива нелегално изнасяне, нелегален износ на оръжие. Било то за Ислямска държава, било то за хунтата в Киев, двата проекта на Съединените щати. Ние казваме, че България не трябва да участва в това, че трябва да напусне НАТО и да води една независима, една балансирана външна политика, така както го правят между другото държави като Унгария или като Гърция.
които се противопоставят вече гласно на санкциите срещу Русия. Казват, тези санкции вредят на нас, на нашите икономики, на нашите интереси и ние сме против тях. Защо България не го заяви? Защо не поиска компенсации за загубите, които търпим от тези санкции? Защо не поиска поне наем за тези американски бази, които имаме тук в България и са в ущърб на нашите интереси? Защо? Тези въпроси ги отправяме към сега управляващите и им казваме, че политическата промяна наближава. Затова и Атака инициира сформиране на широк обществен народен фронт, който да обедини всички политически сили, всички обществени организации и движения, които се противопоставят на членство в НАТО, които искат България да бъде суверенна, независима държава, да бъде солидарна, приятелски настроена към всички други подобни суверенни държави, като Сирия, като Русия, като Венецуела, която също води борба за своята независимост сега. Независимост, която преминава не само през смяна на политическата власт, но и през връщане в български държавни ръце на икономическата власт. Защото този, който държи икономиката, той контролира всичко. Той контролира всички процеси. Затова този фронт, който Атака инициира, няма да бъде само срещу НАТО. Той ще бъде и срещу неолиберализма. Срещу тази философия, която се насажда вече 25 години в България, че държавата е нещо лошо, че всичко трябва да е в частни ръце, приватизирано, че пазара трябва да диктува всичко и че бедните трябва да стават още по-бедни, а богатите още по-богати. Ние казваме не на това. Казваме да на социалната справедливост, да на това, което може да бъде в български интерес. Т.е. отхвърляне на колониалния модел и възвръщане на богатствата на България в български ръце. Това е нашата битка. Надявам се, че ще ни подкрепите. Надявам се, че този фронт скоро ще бъде реалност вече и в политически план, за да можем вече да вървим към по-сериозни действия, към протести за нови предсрочни избори и да осъществим политическата промяна. Желая ви кураж, желая ви сили. Вече пролетта настъпва и дай Боже да имаме повече постоянство в борбата, която ни предстои от тук нататък. Да живее България!